Важно е, повярвай ми. Мария, виж какво. Трябва да дойдеш. Опитай сама. Не, този път наистина не мога сама. Налага се, Мария. Трябва да ме разбереш, имам страхотни проблеми в института. Знаеш ли на мен какво ми е? Знам. Знам, но това са по-важни неща. Говорихме вече. Не ме да товарва излишно, моля ти се. Става въпрос за баща ми. Разбрах само, че сега съм в Пловдив. Добре, какво като си в Пловдив? Не мога да бъда едновременно... Ало? Ще тръгнеш оттам. Не мога да бъда едновременно навсякъде. Имам още работа тук. Влез в положение 15. Никога не съм те молила за нищо. Мария, знаеш колкото обичам и какво си за мен. Това вече съм го чувала. Ма не говори така. Писна ми. Добре. Ще се опитам да дойда, макар че... Ще те чакам на кантона. Ще ми бъде доста трудно. До 12. Мария! Ало! Мария!
За къде сте? За никъде. Чакам. Времето не е за чакане. Качете се, мога да ви откарам до някъде. Не, благодаря. Не се страхувайте. Глупаво е да стоите така в този дъжд. Качете се. До града ли сте? Ако сте до града, мога да ви закарам. Не, до едно село съм. Кое е това красиво село? Защо трябва да е красиво? Ами, красиви хора живеят там. Аз не съм от тях. Там живее баща ми. Разбирам. Аз пък живея в Нова Зеландия. Иначе съм от Казанлък. Реших да видя родната си къща, ако изобщо е останало нещо от нея. 20 години не съм стъпил в България. Чувствам се адски тъп. Все едно съм се върнал в казармата. Странно. Мелодията помня, но думите съм забравил. Случайно да ги знаете? Жалко. Може ли? Аз не пушам, но ще го преживея. Професията ми е такава. Непрекъснато общувам с пушачи. Ако им забраня да пушат, не могат да се отпуснат. И аз не мога да си свърша работата. Трябва да заредим. Добър ден. Догоре. От сутринта не съм ял нищо, а вие? Ако искате да обядваме заедно. Не, благодаря, ще изчакам тук. Вземете. Казах ви, че не искам. Поне едно кафе. Благодаря. Останалото е за мен. Няма ли да ви дойде много? Никак даже. От малък съм страхотно лакомия. Не ви личи. Бях най-симпатичен шишко в училище. Като ме гледаха как сладко си похапвам, на всички им се дояждаше. Лавкачихата ми използваше за рекламно лице. Срещу безплатна консумация, естествено. Защо се върнахте в България? Не съм се върнал. Само минавам от тук. Бях на един конгрес по сугестология в Гърция. Изпях си доклада още първия ден. Разходих се из Атина. Замириса ми на Ориент. Спомних си за България и изведнъж ми се прииска да видя как е тук. И колко му е. 1 час със самолета. След 2 дни се връщам обратно. Тук може да ме оставите. Къде е селото? Ей го там зад Баира. Няма ли път до него? Пътят е по-нагоре. От тук е по-близко.
Какво има? Не си допихте кафето. Качете се. Ще ви закарам до селото. Не, няма нужда. Не мога да ви оставя сама на това диво място. Ще ми кажете ли какво се е случило с вас? Защо мислите, че ми се е случило нещо? Наблюдавам ви. Нещо ви мъчи. Баща ми е болен. От рак. Всъщност умира. Съчувствам ви. Майка ми почина преди 8 години, аз дори не можах да си дойда. Селото си отива. Българите избягаха по градовете. Къщите ги изкупиха циганите. Ясно. Циганите са българите на бъдещето. Мога ли да ви помоля нещо? Да? Искам да се срещнете с баща ми. Мисля, че моментът не е много подходящ. Обещах да му представя моя мъж. Не ставам за това. Вече съм женен. Не ви правя предложение. Ще се престорите на мой мъж. За малко. Ей така, на ушки му. А защо не му представите истински? Няма такъв. Всъщност бях се оговорила с един колега. Чака, ако не дойде. Вижте, баща ми умира. Иска само да ме види омъжена. Знам, че е адски тъпо, но това е последното му желание. Моля ви,
Кога сме женени? Още не сме. Предстои. Добре дошла. Добре дошли. Как е те? Не е добре. Никак не е добре, човек. Отива си. Пети ден не е кусвал нищо. Сутринта поиска малко водица. Само вълнува се за тебе, пита. Татко, Мария. аз съм татко. Доведе ли го? Как се казва? Иван. Това са венчалните им пръстени. Неговия и на жена му. Нарекал ги е за вас. Целуй ръка. Целуй, целуй. Сега вече може да тръгвате. Благодаря ви. А жените? Не се притеснявайте. Ще измисля нещо. С Богом. Какво става, Зетко? Няма да се притесняваш. Дай първо назад и после ще го вкараме в двора. Нощем тук става страшно. Да знаеш, оставиш ли я на сутринта, няма да я имаш. Нашите цигани не си поплюват. Айде пали. Пали, не ме гледай. Давай. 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 Ето и Гледай. Айде, че ще изтине. Тук ракията я пием само греяна. Има особен аромат. От захарте. Слагаме бучка захар, топена на дилав. И черпи пери стриваме. А иначе от какво я правите?
От всичко. Сливи тураме, джанки тураме, круши тураме, смокини тураме, мушмули тураме. Ако ни хартише някой стар мармалад, и него туряме. Да е по-серп. Такива домати само тук растат. Билуско сърце им викам. На бостан мириш. Не са гумени като уния турските буклуци. Ти, Зетко, какво работиш? Нещо като лекар съм. Психотерапевт. Аха. С лудите се занимаваш. Не чак с лудите. Идват при мене разни богати жени и ми разказват какво сънуват. И ми плащат. Плащат даже. И то добре. Не ти е хубава работа. Що? Що? Една работа, като не можеш ни да я видиш, ни да я пипнеш, че тя нищо не струва. Тото и сега не е важно. Ти опитай колко пари взима. Хайде, стига. Късно е вече. Добре, ще гледаме. Не там, Зетко. Тук е за вас. На територията на цялата страна започва масирана полицейска операция, при която шофьорите ще бъдат проверявани за употреба. Послах ви в спалнята. Нали сте младоженци? А сега? Какво сега? Какво? Лекай спокойно. Аз ще отида при баща си. Извинявай. Наистина е по-добре да тръгвам. Не. Този път аз не те пускам. Пи доста. Пък и тук е опасно да се пътува нощем. Лека нощ. Ако искаш, можеш да ми разкажеш. Какво да ти разкажа? За баща си. Защо те е страх да останеш насаме с него? Не ме е страх. Той е единственият ми близък човек. Обичаш ли го? Естествено. Щом съм тук. Нещо се е случило в твоето детство. Баща ти биеше ли те? Никога. А какво правиш? Не помня. Иска ти се да не помниш. Но изобщо не си го забравила, нали? Той винаги наказваше майка ми, когато бях непослушна. Понякога направо я смазваше от бой. И ми казваше, че е заради мен. Аз се чувствах виновна. Адски виновна. Моля го да я остави, да накаже мен. Но той ми отговаряше, че не може, защото ме обича. После? Ти имаш връзка с възрастен мъж. С възрастен мъж, който има семейство, нали? Някой ти е говорил за мен. Не, Да не си ясновидец тогава. не съм. Нали ти казах, че съм психотерапевт и то много скъп. Така ли?
Хората чакат с месеци, за да се запишат при мен. И колко ти дължа до сега? Живея с един професор по археология. Умен, интересен, даже малко велик. Той наистина си има законна съпруга. Аз се чувствам като пълна глупачка. Но сама съм си виновна. Никога не ме е лъгал, че ще се ожени за мен. Но не ти е казвал и обратното, нали? Всъщност, никога не съм посмяла да го питам за плановете му за нас двамата. Проектирала си баща си върху него. Остави сега баща ми намира. Той просто е един умиращ човек. Но няма да си отиде, докато не му простиш. Направила съм го отдавна. Не си? За какво му е моята прошка? Той е преживял толкова ужасни неща. Баща ти е бил слаб човек. Злото е минало през него и се е стварило върху теб. Какво трябва да направя? Просто иди при него. Не се страхувай. Той чака само твоята прошка, за да си отиде. Мария, Да, татко. чувам твоята сватба. Не вярвах, че ще я дочакам. Има ли много гости? Цялото село. Добър мъж си намери. Хареса ми да го слушаш. Добре, татко. Бъди спокоен за мен. Мария, само тебе съм обичал, да знаеш. Ако понякога съм бил строг, прости ми. Било е за добро. Всичко, което постигнах, го дължа на теб. Хайде, стига. Иди гледай сватбата си. И не пущай повече никой при мене.
Бог да го прости. Нали така се казва? Така се казва. Мария, ела да го изкъпим. А ти, Зетко, бягай при кмета. Аз не го познавам. Бат Къчми му викат. Сигурно е на сватбата. Той да оправи погребението, останалото ние сами ще си го свършим. Добре. Тихо! Даскала е починал. Бог го прости. Обявявам 6 часов траур. Яшко, Банго, къде са? Идете да направите ковчега. Вие тримата да се изкопае гроба. Я иди ти. В 1 часа всички на погребение, ясно? Айде! Айде! Ти какъв си? Българин ли си? Бях. Що? Сега какъв си? Сега съм новозеландец. Новозеландец. Ще има ли такава страна Новозеландия? Има. Много хубава страна. Като е Зеландия, има ли зеле? И моркови има. Много хубава кола имаш. Чистак новичка. Благодаря, но не е мое. Взех и под наем. И аз имам там една Тойота, ама на 10 години. Абе, кой ще каже да си ги трампиме? Не става. Чакай, слушай какво ще ти кажа. Ще ти дам $2000 и ти ще кажеш, че са ти откраднали. Не мога, утре трябва да я връщам. Абе, така се прави, бе. Не става. $3000 и моята. Съжалявам. С Богом, Даскале. Ти беше праведен човек. Само ти ни посрещна в това село, кога всички ни мразеха и ни нямаха за хора. Затова сега Господ ще те приеме при себе си и ще те сложи да седнеш от дясната му страна. От нас лек път, Даскале. Ще запаля огъни. Не. Не искам да влизам повече в тази къща.
Искам да се махна веднага от тук. Долу след моста има гара. Остави ме там. Ще те закарам до София. Не дай, моля те. И без това се чувствам толкова виновна пред теб. Няма за какво. Ако не бях аз, отдавна да си вече в Казанлък. Съмнявам се, че изобщо съм искал да стигна до там. Не те разбирам. Защо избяга от България? Имам си един дежурен отговор. Исках да уча истинска психология, а това тук беше забранено. Никой не бяга само за това. Да. Така е. Баща ми беше безподобен дръвник. Полковник. Когато отивах войник, ми удари шамар, защото не съм се стригал до коша. Изпрати ме в най-шибаното поделение на строителни войски. Да стана мъж. А като се разчу на кого съм син, желаящите да ме бият трябваше да се редят на опашка. На втория месец драснах зад граница. А после? След 90-та година, защо не си идвал? До едно време, за да не виждам баща си. А след това нямаше за какво. И двамата с майка ми бяха починали. А и честно казано, мразя тази страна. Това не е държава, а сбещина от хора, които живеят на едно място. Говориш като истински българин. Мразиш родителите си, а прехвърляш омразата върху българите като цяло. Ти ме ще ми вземеш занията. Да. Има нещо такова. Обожавах майка си, но тя не даваше 5 пари за мен. Държеше на това говедо полковник. Едва сега си давам сметка, че съм избягал, за да се откъсна от нея. Добре. А като престана да бъдеш българин, какъв стана? Никакъв. Хайде да вечеряме тук. Сигурно имат греен. Мерси. Мерси. Направо се влюбих в тая греена. Здраве. На здраве. Ами ако ни спре полиция? Не знам. Какво мислиш, че ще направи един български полицай, ако му дам $50? Ами, ще изтича да ти донесе мезе. Защо не гледат тия така? По-тихо, моля те се. Защо? Тия са мутри. Мутра значи лице. От 10 години значи нещо съвсем друго. Става дума за Бандити? нещо такова. Гледай се. Моля ти се, не дай страх ме.
Какво им се плащате толкова? Всичко е въпрос на психика. След 2 часа сме в София. Ще ме приотиш ли? Не ми се ходи по хотели. В края на краищата съпруг съм. Внимавай. Ами сега? Спокойно. Ще се оправим. На теб какво да ти поръчам? Идете при колегата. Не мога! Не мога да карам така! Можеш. Не мога! Не мога! Знам тук един черен път. Къде? Някъде в дясно. Заби. Какви бяха ти? Бандити. С униформи. И защо ни нападнаха? Заради бизнес. В България кражбата стана най-доходния бизнес. Не, това вече не е държава. Дори при комунизма не беше. Добре ли си? Ти си страхотно момиче. Как се сети за това място? Това е един стар манастир. Реставрирахме го едно време с моя професор. Едно лято работих тук. Реставрирахме стенописите. Тук имаше страхотни икони. 16 век. Девърска школа. А там лежаха мощите на великомъченик Арсений. Изпокрали са всичко. Мутрите ли? Кой ли не? България се напълни с мародери и никой не може да ги спре. Наблизо има една селска кръчма. Виното в нея е прокиснато, яденето развалено, обслужването лошо. Но когато почнеш да протестираш, кръчмарът ти посочва фирмата над входа. А там пише, тук е така. Затова мразя България. Не обичаш България, не обичаш родителите си, дори до родния си брат не стигна. Тогава за какво си дошъл? Не знам. Може би съм предчувствал, че ще те срещна.
Мария. Не мога тук. Да я чакаме до сутринта. Може да ни дебнат някъде. Не мога да си играя на крайница. Утре сутринта трябва да съм на работа. Разкажи ми нещо за твоят професор. Няма нищо за разказване. От колко години си с него? 10. Не, 11. Хвърлих му око още като студентка. Беше много мъдър и благороден. Нямаше ли симпатични момчета? Имаше. Не ми бяха интересни. Всъщност не умеех да общувам с тях. Притеснявах се. Те пък ме имаха за високомерно. Странно. Кое му е странното? Нямаш самочувствие, си толкова красива. Аз не се харесвам. Но мъжете си падат по теб, нали? Не знам. Не съм обърнала внимание. Нямам много опит в тази област. Искаш да кажеш, че за теб има само един мъж? Твоят професор? Не ми е ясно как можеш толкова години да живееш с човек, който не иска да поеме никаква отговорност. Защо никакво? Благодарение на него защитих дисертация. И за жилището ми помогна. Нямам това предвид. Ти си сама. А той има дом, семейство. Не го ли ревнуваш от жена? Той не спи с нея. И ти му вярваш? Ревнувам го само от децата му. Знаеш ли колко са свестни? Искало ли ти се да имаш дете от него? Правила съм няколко аборта, но не съм му казвала. Не исках да... Да му създаваш проблеми. Да, той е очаквал точно това. Превърнал те в своя рубиня. Глупости. Използвал е твоят бащин комплекс. Престани да обвиняваш за всичко баща ми. Не е важно кой е виновен, а как ще си решиш проблема. Освен проблеми в този живот има и правила. За мъртвите или добро, или... Истината. И за живите, и за мъртвите само истината. Има много истини. Баща ти те е манипулирал с чувство за вина. Използвал го е като дистанционно управление. А сега твоят професор е докопал дистанционно. Глупости, престани вече! Мария, чуй ме. Ти не си виновна, че майката е страдала. Не си виновна, че баща ти е бил чудовище. Престани да наричаш татко чудовище! Спри. Спри. Мария! Мария! Разбрали? Ти не си виновна. Каквото и да правил баща ти,
Какъвто и да е този професор, ти не си виновна. Не ми го повтаряй като на идиотка. Не си виновна. Разбрах, престани. Ти си едно прекрасно момиче, създадено за любов. Не си виновна. Знаеш ли, малко имах усещането, че някой е откраднал живота ми. Отначало страдах. После свикнах с това. Сега вече искам да се го върна обратно. Все някога порастваме, Мъчително. но се налага. Какво ти е? Уморих се. Искаш ли да те сменя? Забелязвала ли си, че повечето пътни знаци са натопчени от куршуми? Не съм се заглеждала. Пътният знак е символ на реда, а българите го застрелват. Стига с тия българи. По-добре кажи нещо за семейството си. Разменяме си ролите ли? Какво да ти кажа? Нищо интересно. Имаме къща, коли, всякакви предмети. Дъщеря ни учи по разни скъпи колежи. Това е. Кажи ми нещо за жена си. Тя е просто един скучен човек с много пари. Може би малко сме отчуждени. Като повечето хора. Нищо интересно. Пристигнахме. Трябваше да ме събудиш. Не посмях. Спеше така сладко, като бебе.
Мария, Ей, сега излизам. някой звъни. Погледни през шпионката. Кой? Един мъж. С очила. Това е професора. Мария, отвори вратата и се разбери с него. Отвори ти и му кажи да се маха. Това не върши работа. Трябва ти да му го кажеш. Само така има смисъл. Не мога. Можеш. Не, наистина не мога. Можеш. Направи. Здравей, Мария. Цял час звъня. Бях в банята. Случило ли се нещо? Баща ми почина. Горкото момиче. Остави ме, моля те. Да влезем вътре, може да истинеш. Истинах. Отдавна. Окончателно истинах вчера, докато те чаках под дъжда на онзи разклон. Исках да дойда, обаче... Нали знаеш, бях в Пловдив. После имах научен съвет. Забавиха ме. Вече няма значение. Пък и колата ми нещо не беше фет. Върви си. Знаеш защо ме гониш? Видяхте, че се прибра с някакъв. Кой е той? Все едно. Ние с теб приключихме. Повече не ме търси. Не може така, Мария. Чуй ме. Имаме общи интереси. Онзи този проект за скалните манастири всеки момент може да го финансират. Ударявам ти го. Сега си върви. Кажи на жена си, че сме приключили. Може би трябва да се извиня. Но няма за какво. Хайде, моля те, наистина ми е студено. С Богом. Взех си живота обратно. Какво да го правя сега? Благодаря. Ти си невероятно момче. Само за теб. Не ме лъжи, моля те. Не, наистина. Трудно общувам с жените. И от обвързването ме е страх. Няма защо. Аз не очаквам нищо от теб. Знам, че сега ще заспим. И когато се събудя, вече няма да те има. Съмнявам се. Ти си... Вече знам какво съм.
По-добре ми кажи какво си ти. Не знам. Първото нещо, което видях, когато кацнах преди 20 години на летището в Уелингтън, беше кола с надпис Follow Me. Хората следват Бога, родителите си, любовта си. Само аз нямаше какво да следвам. Бях сам и останах сам. Знаеш ли колко струва да учиш психоанализа в Нова Зеландия? Единственият ми шанс беше да се оженя. Бях готов на тази гадост, защото бях безпукната пара. И тогава се появи тя. My darling Clementine. Малко старичка, разведена, но богата. Не искаше нищо от мен. Напротив, тя плати следването ми. След това ми помогна да си създам име. Всеки мъж мечтае да срещне майка си и да се ожени за нея. Но е по-добре да не я среща. Знам, че ме обича. Но това е ония вид обич, която изпитваш към кучето си. Живеем в една къща. Срещаме се по коридорите. Преструваме се на добри приятели. Но тя усеща, че се отдалечавам от нея. И се държи наказващо. Нова Зеландия е една гадна страна. Няма с кого да изпиеш една ракия. Даже зеле няма. Срещам толкова много хора, а нямам с кого да поговоря. Мислил съм да отида при някой колега, но знам предварително какво ще ми каже и защо ми го казва. Понякога сънувам една жена без лице, която ме прегръща. Вече ще сънувам теб. Hello? I've been calling you for 3 days. What's going on? Ivan? Please answer me, honey. It's me, Clementine.
Тройка на разсъмване. Не коментира кое е по-рисково, да си вървите по улицата и да ви падне саксия на главата или да пушите цял живот и нищо да ви нямат. Днес ви питаме, справедливо ли е да изгонят пушачите от